играть YouTube и Vbox, значит, два эвента на Firecraft. Заиграем новый хорус, мы собрали. Выпустите сервер на Эполин. Я много забавно. Значит, вот вы видите, как гулям шанс, что има малко потребители, не толкова много, и могат да се фанат, както виждате, 30 диаманта в момента, как вижда съм фанал. Сега ще фърлят. Но почвам с Battle of Enchant. Аз искам... Диаманти. Два диаманта хванах. За малко. Бързо идва и на Warp Event. Бързо на Warp Event. Пуска диаманти, фанах 32 диаманта. Warp Event. Ага, пилята е... Няма бе, Warp Event напиши. Не захвам, аз имам 32 диаманта, па ще ми трябва безплатна броня. Значи ще взема диаманта, на ще напра. Але почнаха с Айрон да фъргат. Че в момента снимам, да знаеш. Корабики, корабики, корабики. Ого, 11 корабики. Аз съм безпокойно, нали казах, че ще правя нова, по-голяма къща. Пъмпинг пай, не съм фанал ни един пъмпинг пай. Трябва така да се разхожда, не постоянно, така ги взимаш. Да ходиш не постоянно. Не бе! Те са отгоре някъде в небето и ти пускат всякакви диаманти, айтеми, всякакви айтеми. Къде сте, бе? Не панам, бе! Прели, че си не загубих. Няма, бе! Напиши Warp с наклонена сам. Да, е там отиди. И напечели още диаманти. Опа, това ми трябва. Аз се върнах в холма. Аз се върнах да си правя такова. Аз не съм взел нищо. А ти чуваш ли ма, Криси? Криси, чуваш ли ма? Еми, това е нарочно и направено така. Ти какво мислиш? Тя така ще пусна специално от тебе. Специално за тебе ще... Къде си? Къде си? В холма ли си? Да. И оправям новата къща. Не, аз сега как имам тия 32 диаманта? Ти какво мислиш? Абе, мога, абе, да, абе, къде се цяло толкова много дърво, бе? Ми купува са, случайно. Добре, аз сега, аз сега, аз сега, аз сега дърво става ли? М? Аз отивам до джунглата в зал, дръвче. Добре, обаче не ги преобразувай. Добре.
Qual? Analise que te limpa. Да, я только что от вас загледах. Кой ще трепе с зомбита? Кристиане, казах ти пиши на Майнкрафта! За Бога! Ей, взимайте мечове и идвайте. Взимайте мечове, че ми трябват пари. Е, тука бе! Я вижте колко са смрадове. Е, тука те. Вижте тук колко са смрадове. Паяци, мали, мале, хелп. На малко съм. Омага! Абе! Цеци, махни тия резиденци, дет си правил. Тия шопове ли? Махни ги тия шопове. Що така? Окей. Ще му бия! Да фоя. Бак. И бързо продължай да трепеш. Няма да е зле, ми ги пратиш. Кристиане, хелпни му. Колко са смрадове! Той май не е в разговора, явеш. Той е в разговора, първо виждаме, омага, ти си много умен. Али, прасе! Ела, прасенце! Ела, бе, ела, бе, мари, бе! Какво да съм взял аз? Ако
Кристиане! Връща ми нещата, бе, човек! Аре, връща неща! Кристиане, бе! Дай си ни нещата, бе! Ага, аз имах, знаеш колко неща имах, бе! Дева, майка му, тук така. Омага, че глух ли си, бе, човек? Аре, бе! Аз ли обсъм с тебе, бе? Да, само малко, нали? Само не умря. Аре, че ще имам това. Е, добре, аре. Добре, добре, спомням ваше къде не знае нещата, окей? Ей, бре, си мани го от резиденция. Кристиана, яцък ни е. Да, но той Кристиан глупав е. Не, аз имах броня диаманта и вече той иска да ми върне. Но окей, аз така ще аз играя. Вика ти споделя екрана. Чакай малко. Какво да ти споделям, бе, човек? Чакай. И тогава... Чакай малко. Е, значи... Абе, Цеци, ти къде си умрял? Еми, аз съм тука. Де се, ела. Аре, покажи ми. А Цеци, тебе... Не знам. Ох, си, ама си му пак и лага. Значи и Кристиан ги не е взел. Не знам какво е станало. Ти сигурен ли си, че не са ти слушали? Да, бе, сигурен съм. Да, някакви пари на обиди гледи. О, бе, и не качи отгоре на късът яко. Добре, аз повече няма да се бия. И, аре, сега кажи чао, айде. Айде, бай, бай. Хватя, не знае. Айде, не. Добре. Айде, чао.